Вече можеш да говориш. Какво ще кажеш да спреме духалката, че ще стане много жели и ще замириш на Не, ако не сте пред духалката, няма стане жели. Мислиш ли? Това съм убеден. Някой звъни долу просто. Емпирично съм установил. И това, и ето ти е паралата там. После ще кажеш, че моите парала ще може да спиш. Да виж. Добре. Има QR код. От другата страна. Не е това, което си мислиш. Не е ли лайф? Името на лайфите е QR кода. Само името? Не е ли с парола с всичко? Това не е. Като го сканираш, показва името. Трябва да вкара и паролата. Така си мислиш ти. Тя може ли пак? Това е акцион, както всяка. Ама понеже някаква камера видях и... Никаква пропажда. Където. Част от има си паролата. С ползвата от тях. Трябва да помогна, че? Тъй като не го снява по Здравейте. Ще си показваме за Ардуино днес и ще за поява на Ардуино и ще правим всякакви глупости. Днес се го измисли, че световен ден на Ардуино. Или че честито Ардуинов ден. Някой не го казва наскоро. Ако има някакви въпроси, които трябва и после да ги запратим на аналитетите на това. Иначе въпроси на момента. Бояне, Ой! и да викаш докато говориш. Време да пискам. Добре. Не се ли чува? Просто че се ползва микрофона на камерата, ако искаш много ти закача брошка, но много разправи. Не. И така съм се крисил. Така, въпросът е, разбрах вече, че няколко не харесват Ардуино. Колко знаят колко дяволите е това, колко са се занимавали с него? Добре, има ли някой, който е дошъл да разбере за какво става дума? Добре. Първо нашите приятели от CodeBender обещаха да има награда едно за... Айде, може. Защото аз си контактувам с гърците. Значи тия пичове имат един много готин онлайн, не точно редактор, но си е цяло идея за ръчкане на Arduino. Пишете си кода, анализира ви кода, качва ви на Arduino-то, бачка с едно плагинче за браузъра. Сканира да видим дали е това, което Работи. Работи много яко. Не, QR кода. QR кода. Въпросът е, че ако се регистрирате след този линк, или ако вече сте регистрирани и ми дадете юзернейма си, ще го пратя на гърците и в 4 часа те малко ме излъгаха, казаха, че ще има състезание. Състезание няма да има. Добрата новина е, че все пак ще има някакво тегляне и някой ще спечели едно Arduino. И аз се чудя дали да се регистрирам, защото много ще е яко, ако аз да спечеля, но някакъв хора ще ме гледат на криви. Това е нашето да е още едно. Мариана. Мариана, ако искаш, можеш ти да направиш състезание, защото така или иначе има в програмата от 4 до 5 часа състезание. Може да дадеш едно Arduino на някой, който ти направи пардометър. Точно, така ще направим. И да. Общо взето е, за това ще ви трябва този код. Уралът го има написано е тук. И да го снимате няма да се отвори автоматично, съжалявам. Между другото, ако да, мога да го нарисувам. Давай! Така, въпроси свързани с CodeBender? Има между другото значки, лепенки и визитни картички на CodeBender, някъде тук са, после ще ви дам и си взема. Въпроси? А лепенки, например? Няма. Има кутийките от лобота. Има ли? Има. Добре, ще проведа потатък. Айде, дай баба, ти си. Както времето е... Там. Да, аз ще ми обичам да го има за теб. Както винаги започваме с дисклеймер, абсолютно всичко това в презентация съм го заказал. Някъде в интернет, както препоръчвам и на вас, защото като ще установи всичко, което се препорък някой да направя вече. И днес ще си приказваме точно за идеята около тия неща. Що го правим това цялото упражнение, що си играем с Arduino? Защо има въобще прогрес в електрониката, за какво се занимаваш с компютъри, вместо да си живеем с пиловето
основните неща, които е предимството с нависната електрониката е, че се избегна за наячистото. Едно време, ако имаш каруца или много остър нож, ти можеш с това да живееш. И това само по себе си е безсмислено, само защото имаш примерно или голяма прампа, нали, за наячистото в лошата му форма изчезва. Остава само изкуството. Какво случи през последните 100 години? Хората се усетиха, че могат да бачкат по-малко и някакви започнаха да измислят някакви неща, машини на Тюринг, компютри. И всъщност готвото стана, че след някакви години, след 60 години всичко стана много ефтино. Един компютър, баща ми беше си взел 90-та година, за сравнение, един десктоп компютър беше 3000 лева сега. 3000 лева беше! Сега същия компютър в съвременния магазин сигурно струва около 400 лева. Тогава 3000 лева бяха като сега 400 лева. Държа да отбележа в тази връзка, ето първия лаптоп, най-близкия в мене. Една 286-тичка, според Википедия първия лаптоп с вградени батерии и хард диск. Това нещо аз съм го купил за 7 евро с оригиналната му карта и захранване. 90-та година е пуснат в продажба срещу скромната сума $5300. 88? 90-та. Модел го проследиха до 88. Еми може и 88 да е, сега за 2 години. Млади. Или така. И това е типичен пример на какво се случи. Нали, същата изчислителна мощност 60-те години представлява в тази къща, в която сме в момента. Не е тази. Всичко станало много по-ефтино, всичко останало въобще много по-лесно да направиш нещо да те замени. Сега има прахосмокачки, които ходят и почистват вместо тебе, няма нужда да ходиш като на половин час да не те. Промени се всъщност изцяло философията за развитие на бизнеса и тия работи. Всъщност абсолютно всичко го има вече. Просто трябва да си го сглобиш и това се превръща в нещо ново, което друг може да използва. Както всъщност винаги е било. Само че в момента темповете на развитие са сигурно малко като движение с скоростта на светлината спрямо това, което е било преди 50-60 години. Що е то компютър? Компютър не е клавиатура с мишка, монитор, където да се играе. Компютър е малък мозък, който прави някакви неща. Буквално. Може да следи най-различни процеси, може да очаква конкретно случай клавиатурата да кликате, да мъкнете мишки, да играете. Малките идиотчета от Русия, като тръгнат от училище да ви бият на някой лайф. Всякакви такива работи, но компютър може да следи най-различни сензори, въобще да следи околна среда, да следи процеси, да брои, примерно, кой пусна преди малко идеята да му разхвърляте едно лего по земята и то да компютъра да преброи колко части и да ви каже коя липсва. Компютъра всъщност е всичко, което има нужно нещо да помисли малко и да се вземе някакво решение и да се свърши нещо след това. И всъщност е това, което ускорява нещата. Въпреки и алба. Революцията в финансовата, за която споменах, микропроцесорите бяха само за тесни специалисти, учеше се с месец, аз по-световно в техника ползваха специализиран софтуер, за да симулират процесите и за да могат да направят една папка. Сега в момента буквално за 30 евро може да си купите Arduino-тата и да почнете директно да проверявате, да палите лампички, да гасите, да ми да проводите неща. Стигаме до тук. Какво направи Arduino-то? Всъщност то не е никаква новост. Това е един микропроцесор, който обаче си седи на платка, че кой не е виждал да... Да, ами да, се малко ще покажа се. С... Да, защото снимка да ми ще малко който ще... Arduino е това. Чипчето, Arduino е това. Всичко това е. По-големи. Може, аз обичам по-малки. И всъщност... Аз съм чувал, че размера няма значение сесия Arduino. Може. Всъщност
какво направиха Arduino? Просто сглобиха една платка, продадоха супер ефтино, така че всеки може да си купи и да пробва, както сега почна да се занимава с тези глупости. Си купиш едно, да видиш какво мога да прави и първи път като го върнеш към USB-то и като го накараш на това ледчето на изход 13 да почне да мига през една секунда и се напикаваш. Докато преди това трябваше да учиш около 2 години, за да мога да си купиш едни програматори, дето най-хубавия, най-лошия и накрая да го вършиш, да знаеш за резисторите, да знаеш за всичките глупости. Това не ти е достатъчно да правиш някаква сложна работа, но можеш много бързо да започнеш. Улеснен интерфейс за програмиране, както споменах, просто вървате един USB кабел, сваляте си тяхното ID и почвате да цъкате някакви щуроти, да копи-паствате такива разни кодове от интернет, да видите това ще работи при вас. Хардуер е опростен, всъщност е докаран до нивото на любители. Ако искаш да вържиш нещо, просто хакаш една крайничката тук, другия там, по схема, която някой нарисува вече измисля. Всъщност, какво представлява Arduino? Това си представлява един микрочип, който има в себе си абсолютно всичко необходимо да работи. Рамове, най-различни входно-изходни портове, всъщност какво са входно-изходните порта? Това са канали, по които получава и изпраща информация. Могат да са цифрови, ако просто е включено или изключено, или най-различни аналогови, които са с променливи стойности. Микрокомпютър представлява и процесора в компютъра, така че всъщност компютъра представлява един компютър ставен от компютри, които вътре има микрокомпютри и така е дори като си нахакате SD-картата, вътре също се оказва, че има един микрокомпютър и го бяха хакнали. Има един микрочип, който се грижи за 5 секторите в SD-карта и един някакъв се разряза в сервизен режим и откара някаква програма там на SD-картата само. Така че вече нищо не е каквото изглежда. Това е Arduino. Има си USB порт, някакво захранване. Не е грешка, че и другото пише захранване, защото от него вече може да захранвате на различни сензори. Примерно е един термометър. Така глупост термометър, то си му трябва плюс-минус, както знаете, на всяка двете жици и едно за 11. И едно кръче е за данни, което го навирате. Примерно в горе, Digital, примерно 7 и си го ползвате после. Има цифровите входове и изходи отгоре, това е за умното специално. Те са просто за цифрови данни и аналоговите долу, където вече може да четете на различни стойности и да си измислите всякакви глупости. Микрочипа е в средата. Този е големия вариант, малкият вариант е с размера на... малкият вариант е с такъв размер горе, като сравнение. И от тук нататък вече му да правите всякакви глупости. Има канал за директно програмиране. Аз сега съм мислил, мога да се измисли да отдалечем да му отдекнеш фърмера, което е много лесно. Това също е много такива кошарски варианти се появиха, но да си го сглобиш сам, няма нужда да пропусти цялата платка. Любители на този вариант. Схемата има, просто си го връзвате, слагате някакво захранване и си го ползвате директно. Другото нещо, което беше се улесни цялата тази работа с микроелектрониката, бяха тия предбордове, надупчените дъски, които са вързани, една така лентичка е свързана, всички дупки са вързани помежду си, така че няма нужда да запоявате, за да връщате два кабела. Ама това не е истина. Имаше бедбордове още 90-те години. Не бяха популярни. Аз също със сигурност са се появили поне преди да се родят. Въпросът е, че преди това нямаше нужда от тях, защото никой не знаеше какво се прави с това нещо. Нали? Това не е... Нещата за запояване бяха по-дебели и по-добре. Такива появите, като чок клюна на орел. Голяма работа, нали? Какво толкова? Като направиха Arduino няколко разновидности и тогава стана всъщност голямата работа. Има включително не на Arduino, някакви клонинги, които са за да си ги зашиете за дрехите. Нали, разни проводящи нишки,
и оня ден гледах един проект, някакъв успял да си направи с някакъв въглероден текстил, да си направи с ардуино подгряващ танцук. Не, деш линк с перка, което е идейно. Но и пича така, ще си тук, ама си контролирана батерия на кръста и като ви обикаля, ще стига толкова взимат. Има всякакви. От най-големия виждате умното, което ви показах какъв размер е горе-долу. И най-малките пак имат работят на различни. Има много Има и точно само разликата само в размера на платните или в допълнителни неща. Ами, в общи случаи се опитват да само... Сега гледах, че на сайта на Arduino поне 10 различни модификации. Има различни процеси. Каква е идеята на това нещо да е така? Да, его е това най-малкото точно. Ти се власна ли как ще го покажа това? За нещастни има всичко. А виждат ли се? Аз си го завидя, че ще се изгубя, като се обърка върху спикерите на лаптопа. Направи си една различна за различна употреба. Най-малките, примерно, е тия тук, може да захрани с полимерна материя. Има някои с вградени регулатори такива, така че може и да си зарежда батерията само. Докато, примерно, по-големите можеш до 12, имаше някакви до 20 и няколко волта да ги захраниш, може да ги накапеш. Не, проблема само в различния процесор ли е или някакви допълнителни хардуери са наблъскани там? Има най-различни допълнителни хардуери. Примерно, тук на този, за да е по-малък, няма още USB канал. Да, ясно. Тук има 50 и повече канала, има около 50 входоизхода, мисля да не се лъжи. Тук има някакви за малко по-високи ток, като го гледам какъв е конектора. За различни приложения са предвидени различните. В общия случай идеята е да са горе-долу едно и също. Мисля, програмни интерфейси през една изкуствен слой, наречен Arduino, и всичкото другото вече е. Всъщност чипа се програмира на C. Всъщност и това, което спомена дълги години, за да пишеш на процеса, за да пишеш за контролерите, трябва там да си отклоня с очила като лупи, нали? Дълга мазна коса и да не виждаш хора, нали? По цяла. Това беше. И сега всъщност Arduino направиха Arduino 1.2, което просто сваляш, цъкаш, опростиха цялата работа, но ти пак може да си пишеш на супер ниско ниво. Мисля, това е един abstraction layer, който е си над микроконтролера. Да, то си е си. Както и преди е било, както и сега. Те просто опростиха цялата процедура и сложиха зад сцената няколко неща, които сами свършват нещо. Как се казваш, имаше едно дете се пише на JavaScript. Да, има и такива и с JavaScript, вързвам това, което си е скрито през браузъра. С плагин за Firefox. Това е извратено обаче. Да. Доста има такива паренци. Всъщност просто събрали тук какво го прави това сега, нали? Мога да накараш да мига някакво пуснали там, може да мръда едно моторче, нали? Както отзад опитваха се подправя количката, нали? Всъщност каква е основната задача на всички тези работи е нещо да свърши някаква работа. Компютри, нали, правят коли, чистят, ремонтират, изчисляват, смятат времето и всякакви такива работи. Основната задача е да следи някакви сенсори, примерно температурата, може да се върши климатика. Нали? И следи тук колко е температурата с двата климатика и да балансира и да прави всякакви магари. Може като се зацапа въздуха, примерно достатъчно, да следи машинка за следене на прашинки и да пусне една автоматична прахосмокачка. Ей, мана! Или както гледах, много се впечатли, един олигофрен някъде из Южните щати на Америка, си направил много страшно популярния аквапоник систем, нека го мога преведена български, автоматична градина. В това, не, това си е абсолютно автономна система и тук ще живеят едни рибки, които дрискат. Това ги храни, пак едно Arduino ги храни на определено време и през някакво време това нещо... Да, това нещо изсипва цялата мърсотия, която ние са изгенерирали. Това минава отгоре чрез гравитация, филтрира се от някакви там камъни, неестествена почва, за да задържа вода и да не цапа обратно. И това влиза обратно, пак Arduino го прави и пълни обратно чиста вода. И всъщност цялата работа е това храни едни риби. И тъпче непрекъснато и казва, че не били ядливи, не били вкусни. Тия неща не растат в градината, рибите, те се пушат просто. Не знам, пича не говоря за това въобще. Да,
да се храни, да се издърпат за ушите. И Бичо беше го планирал това да го беше купил някъде из средата на някаква степ, някакви акри и го планираше всъщност това да с 2-3 соларни панели, просто ги нахака там и с GSM модули да следи, нали, ако нещо се провали, но аз му в едно друго видео имаше царевици, някакви такива мелодии и той си седи в него, по-намала долу някъде на майната си му отглежда някакви глупости. И това стана възможно, защото всичко поевтиня и всичко стана, нали, супер лесно да се направи. Нали, сега ще видим отработя в китовете, всъщност, които те дават, буквално с бредборда, да е такива джъмпер кабелчета, дето се подготвени да го намушкаш в две от дупките, нали, да направи и да свърши. Другото готино нещо, което се случи в последните 2-3 години, бяха уния съседка, че могат да го вкарат директно в производството тия ефтината електроника. И почнаха като побъркани да правят 3D принтери. Какво е това? Едно нещо, което разтапя една пластмаса и слой по слой изгражда някакъв предмет пластмасов. И революция голяма стана, защото изведнъж, за да направиш 30-40 бройки, първо, че ти излиза примерно порядъка на няколко стотин евро. И другото, че мога да направиш в рамките на една седмица, без да се налага да направиш от едно време се правиха матрици, които се фабрикуваха и така нататък. И ти за по 3000 бройки нямаше смисъл да правиш каквото и да е. И в момента всеки може да си произведе нещо си. Буквално. Как? Arduino направиха IDE, което е супер елементарно, в него се пише на C. Тук е нищо ново, обаче като покажа какво представлява идето и че това е цялата програма за мигане. Това е, че всъщност елементарно една Arduino програма не се състои в някакви супер указатели и тъпоти, както беше едно време на си, аз така не го харесвам това си. Не успях. Тук има две функции. Едната се стартира веднъж като го пуснете и едната върти като побъркана. И какво прави тук? Казваме, 13-тия пин, на който на повечето има Arduino, има едно ледче, за да гледате какво се случва, казваме, че е output. Тоест, към него ще пращаме някакви данни. И ето го. Слагаме единица, публична единица и светва. След една секунда го гасим. След една секунда свърши програмата и това го палим. И мига. Супер жестоко. И всъщност може да накарате някаква електроника да работи буквално за 10 минути. Така, какъв е процесът на цялата тази работа? Купувате си Arduino, то си върви с кабел в общия случай, сваляте това IDE и ако сте щастлив потребител на Linux, това няма да го видите. И на Mac? И на Mac няма нужда да даде. Да, аз си говоря за Linux, нищо, че има някои проблеми, особено като си купите нещо по-евтино като мене от Китай и те ползват някакви чипове, дето се слагат едни драйвери, дето ги има в някакъв GitHub, само дето официално нищо няма. Официалната Arduino си работят перфектно. Оттам нататък, какво правим? Всъщност, пуснахме вече това дет да мига и трябва всъщност да свършим някаква реална работа и там се включва купчина от интересни неща. Носик. Да, той влачи двете купчини. Като се почне от по разните офиси RFID карти за четене, за идентификация на такива чипчета, ленца си пуснете лампата, някакво LED матрица да ви свети нещо, моторче, такива термометъра да ви го показах, нали? Това е по-скъп и по-точния вариант, защото въртялки разни да усилвате намалите, още като сладкарница е тук тази картинка. И буквално за 60-70 лева може да си направите да си купите от китайците един такъв кит, може и оригинално да си купите, за да покажете все пак идеята на Arduino. И да почнете да си правите някакви неща, примерно да си нагласите ето термометър, Arduino-то да му чете температурата и като стане под 15 градуса, да светва да штрака това релец и да пуска нещо, да речем. И в тази индикатор да записва температурите, да се мърдне.
като отварят затварят вратата, ето за локове, да се види има ли смисъл по климатика. Всъщност наистина всичко е супер елементарно. Примерчета може сега ще се опитам да ви покажа, простото мигащо нещо. Нещата работят, хора съм се запознал, които се занимават с Arduino, които нямат нищо общо с компютрите като професия. Като се почне, двама художници бяха тръгнали, беше решил да прави някакъв механичен арт на стената, дето е един контролер да мърда някакви дървени черкуляции. Това е като да мърда и да подскача. И беше решил, че ще го направи, беше почнал да се занимава. Не знам, защо обаче го беше праснал, чак в Нова Зеландия ходи, като му даде тази идея, може да нещо от региона. Пример, сега ще отворя идето. Сега няма да го Ето една програма. Най-готиното всъщност е, че, както споменах, това е предвидено за такива олигофрени като мене. И можете директно влезете и да видите на различни приложения, вече написани, за да се научите какво всъщност се прави. Ето ви го пример от преди малко. Той е един от най-глуповите, които могат да съществуват. И всъщност нищо не разбирате. Сега ще трябва да махна презент. Аз с новия мах пък е тя ще стане. Не, че ще зарязвам нещо. Аз имам, обаче трябва да роба. Какво правим сега? Тучето, казвате му, разбира се, техническа част не може да избягаме, казваме на кой порт е, казваме му и с кой процесор е. Arduino, NAND, да, ама не. И казваме после, да е. Вау! Нали? Най-якия пример, който някъде съществува. Съответно, тук може да направим 3 секунди да свети, 1 секунда да не свети. И това го качва и това започва. Следи 3 секунди и се изгасва. Невероятно. Поддържа ли такива скорости от порядъка на 2 милисекунди? Поддържа ли такива скорости от порядъка на 2 милисекунди? Както забелязаш тук милисекунди. Да, мен ме е любопитно да го видя просто. Да. Там надали ще го видиш, да съм искрен. Да, ами може и така, аз искам просто да ползвам така, например. Що да оставиш паузата по-голяма? Да. Остави паузата по-голяма. 30 на 30, ще почне да свети още по-слабичко. Вече се забелязва. Мисля, че можеше, сега ако да му отправим тук, това ще му сложа 150. Може да се контролира с
източи на 14 PVM. Сега ще разберем. Digital, а те са 6, значи трябва да си играем с платка. Това не е интересно само те си. Демонстрирам просто след вас, нарочно пребързах лекцията, за да се седне и да изпълнем масата. Аз се излягаш така срещу мене. И да почнем да си чоплиме някакви неща, защото когато не разбират от тази лекция, само ще им обясня, да пипнат, да се зарадват. И няма... Идеята всъщност целият ден да се види какво правим. Отзад има хора, дето много повече разбират. И да си ходим, бе. Да си ходим, после да играем игри, някой да спечели Arduino. Може и втория, ако ти направи пардометър. Да. Пардомер или пардометър? Ние с нощи спорихме кое е по... Кое е по... Не знам това, комерциално не е на мен много. Пардомер. А имаме ли датчик за метан? Имаме за абсолютно всичко възможно. Да. Значи са 10 датчика. Аз ще правя voice detector. Ето си има и сила на звука. Имаме voice. Платно готово. Аз не разговарям, който са операционни носилатели. Ще трябва и Бог да го тестваме. Аз обмислях да пусна някакъв кетеринг сутринта по една боксърба за всички. Да. После щяхме да стоим на стена, защото отворени прозорци. Ама после не влиза на малък веб-ход. Това е някаква предусилвателство. Да. Ако не мръднеш на първия слайд, няма да си ти просто. Да. Нищо чудо, че не работи. И всъщност останалата част от деня е именно да запознаеме с някакви примери, някакви хора имат някакви идеи. Аз просто най-елементарното ви показах. Така че те, които не са се занимали да не гледат тъпо. Предлагам сега просто наистина да продължим. Ако някой има някакви въпроси, да попита, нещо, което не му станало ясно. Те, които разбират повече от мен, да не се обаждат. Директно го казвам. Трябва да сме наясно, не? Ако не очаквате някакъв хитро или много тъп отговор. И да разпалиме голямата дъска, да те закрива прозорецът в момента. И да почнем да сгладваме някакви неща. В принцип ме интересува малко повече схематиката, хардуера, на начина на връзване на процесора, там паметите, как са тия неща. Това е един игъл фара. Мисля, че имаше игъл фара. Не знам с какво да реч. Не съм игъл фара да съм искал. Бояне, чува ли си за фрицин? Фрицина, да, чувал съм, не съм го... В принцип не е проблем това, ако някой му е по-кем да си чувърка, Да. Ако е това просто повече ми интересуват тия неща, от гледна точка обвързване на процесора, там тия неща, разликата гледах на Olimex някакви неща, каква е разликата между Arduino и тия мини компютрите на Olimex гледах. Ето ги платките, ето ги схемите. Това трябва да е схемата на връзване. И това как ги стоя направи. То си има по сайт стандарт. Това е доброто всъщност на Arduino, че е open source. И всъщност те каквото направят, китайците го захапаха абсолютно веднага. И вместо си купиш, нали, умно за 30 кусор беше евра, мога да купиш за $8. И това в Deal Extreme. Аз може да ти тичи. Да, това е Само да не те боли глава. Има някакви дъжи, които са по-хубави от луното. Абсолютно, да. Има всякакви парадоксални. Въпросът е, нали, че купувайки оригиналното поне веднъж, както се казва, им
помагаш да се развива. 30 евро, между другото, в Европа за така глупост не са никак много. Ема в Европа? Да, 60 евро, с 60 евро 4 човека да отидат на почивка. Едва ли не, няма значение. Така че самото връзване, някои даже имаше хора, които взимат някакво Arduino и почват да му разполагат някакви части, нали? За да правят експерименти. Беше смяна на кварцове, някакви такива неща. Да, той има вътрешен часовник, примерно, един, който е за да си работи на там. Се беше купил на по-висока частота. Да, с външен 16 МГц, най-вероятно мога да нахакаш и на повече. Да, на 20 примерно. Да, и сега с по-голямо задържаното напрежение. Да. Overclock. Да, си го overclockаш, да. Да, комуникацията е по-бързо. Ако си написал една програма с и това е в общи линии. После се появиха всякакви много планинги, вече се стана и понеже с пиковете стана вече много по-лесни теония, като видяха дебелия край. Започнаха да правят и по-лесни интерфейси за пик процесорите, защото едното време беше взимаш програматора, дебелия кабел, отваряш конзолата на си. Аз съм още на паралелен пort. Да, ето и всъщност, ако не си намерил вече не ти е супер хоби, нали, да се занимаваш, искаш е така да разбереш всъщност какво се случва. Абсолютно непосилно, нали, да го фане нормален човек. Говоря за нормален човек. И в общи линии това е Arduino-то. Предимството също наистина, както тръгна казва на Arduino, е, че също всичко е отворен код и буквално, нали, както някои от картинките видях, че може да свалите самата платка и да си я сядете самички. Нали, да тук не ще къде беше това беше. Нали, всичко е направено, може да тук локално, ако не ви се чака, не ви се дават 35 евро, да отидете в един, да му дадете 50 евро и той да ви нарежи и да ви напечата 40 такива на един голям лист и вие вече ще си да си запорявате да препакате всички. Това е тогава да почваме да правим глупостите, да изгорим 2-3 Arduino. Аз установих, че този термометър, синия термометър, като вържиш неправилно дейта канала към напрежението, изгарят и двете. И Arduino-то и термометър. Да, това беше защото ето тук отзад ги пише. И с това го разбрах след като се ядосих и го скъртих и викам, то е написано. Това е недостатъка на китайците. Китайците няма какво го пише. Нали, ето и тук вече са сложили сигнала къде е. Нали, са го нарисували отпред. Но е така. И добре, че те се вързват, че бил дефектен. Да. Благодаря, че ми изпърках. Айде. Малко организацийка. Всеки, който има някакъв проект в главата, и при мен ни казва, това трябваше да го направим преди 11 нещо. Доказахме, че не сме най-разумните хора на света. Който иска да прави проект, за ми казва, му заделяме някъде някакво местенце, като първо трябва да съберем на слова или махне тук. И който няма да прави проект, ще си обикаля като свободен електрон и ще прави каквото си иска. Ще гледа напред. Да, ти ти беше интересно. Чакай, аз имам да правя велокомпютър, някой трябва да върти на тренажера. Значи свободно